Че човешката слепота не опровергава яснотата на писанието. Но, казващи, ако писанието е ясно, защо хората с превъзходни способности в продължение на толкова много векове са били слепи по този въпрос? Отговарям. Те са били така слепи за хвалението и славата на свободната воля, че тази така високо превъзнасена сила, чрез която човекът може да заслужи неща, отнасящи се до вечното спасение, може да се види такава каквато е, а именно сила, която нито вижда това, което вижда, нито чува това, което чува, още пък по-малко разбира тези неща или се стреми към тях. За нея въжат думите, които Христос и евангелистите толкова често цитират от Исаия. С уши ще чувате и няма да схванете, с очи ще виждате и няма да разберете. Исаия 6 глава 9 стих какво друго означава това, освен че свободната воля е така вързана от силата на Сатана, че освен ако не бъде чудно съживена от Божия дух, тя не може сама по себе си да чуе или да види неща, които така изявено удрят по ушите и очите ни, че почти могат да се пипнат с ръка. Толкова голямо е нещастието и слепотата на човечеството. За това също и самите евангелисти. Когато се чудеха, как е възможно юдеите да не бъдат спечелени чрез делата и думите на Христос, възможно най-непротиворечиви и неоспорими си отговориха чрез същия този текст от писанието, който учи, че човекът оставен сам на себе си, виждайки не вижда и чувайки не чува, кое би могло да бъде по-невероятно, светлината свети в тъмнината, но тъмнината я не схвана. Евангелието от Йоанн, 1 глава 5 стих. Кой би го повярвал? Кой някога е чул за такова нещо, че светлината ще свети в тъмнината, и въпреки това тъмнината ще си остане тъмнина и няма да получи осветление? Така че не е чудно, че през толкова много векове хора с превъзходни способности са били слепи относно Божиите неща. Такова невежество би било изненада от човешка гледна точка. Но в областта на Божественото би било повече изненада, ако един или двама от тях не бяха слепи. Че всички са напълно слепи, въобще не е чудно. Защото какво е човечеството като цяло без духа, освен дяволско царство, както казах, безреден хаос на тъмнината. Затова апостол Павел нарича демоните началства на тъмнината. Послание до Ефесяните, 6 глава 12 стих и ни казва в Първо Коринтени първа глава, че никой от князете на този свят не е познал Божията мъдрост. Какво си мислиш, че е мнението му за останалите хора, когато ни казва, че самите князе на този свят са роби на тъмнината? И под князе той има предвид хора от най-висок ранг и най-високо достоинство, онези, които ти наричаш хора с превъзходни способности. Защо арианците са били слепи? Нямало ли е сред тях хора с превъзходни способности? Защо Христос е глупост за езичниците? Няма ли хора с превъзходни способности сред езичниците? Защо е съблазън за юдеите? Няма ли хора с превъзходни способности сред юдеите? Господ знае, че разсъжденията на мъдрите са суетни. 1 Коринтини, 3 глава, 20 стих. Той не казва на хората, както е в текста, който той цитира, сравни Псалом 94, 11 стих а конкретизира за първите и най-великите сред хората, от които можем да си направим предценка и за останалите. Надявам се да се занимая по-пълно с това по-късно. За сега нека да е достатъчно да сме положили като въведение, че писанията са съвършено ясни в своето учение и чрез тяхна помощ може да се направи такава защита на нашата позиция, че противниците ни да не могат да ни противостоят. А това, което не може да се защити, не е наша работа и не трябва да е грижа на християните. Всички, които не могат да видят горе споменатата яснота и сляпо се спъват в светлината на писанието, с това разкриват, ако са безбожни, колко могъщо е господството и силата на сатана над човешките синове, което ги спира да не чуват и да не разбират възможно най-ясните Божии думи и ги прави като хора, които иллюзионистът е хипнотизирал да мислят, че слънцето е студена пепел или да вярват, че камъкът е злато. Ако са праведни обаче, те трябва да бъдат наредени сред онези от избраните, които са в някаква степен на заблуда, за да може Божията сила, без която не можем да видим или да направим нищо, да бъде изявена в нас. Защото неуспехът на човека да схване Божиите думи не произлиза от слабости в разбирането, както би предположил ти, Всъщност няма нищо, което да е по-добре приспособено да схване Божиите думи от слабостта в разбирането, защото именно за слабите и при слабите дойде Христос и на тях Той изпраща своето Слово. Не! Причината е нечестието на Сатана, който се е възцарил и владее над нас в нашата слабост и самият Той се противопоставя на Божието Слово. Ако Сатана не правеше това, Целият свят би се обърнал чрез една Божия дума, чута само веднъж. Не би имало нужда от повече.